зала Колодрума. Уникалното спортно бижу на Пловдив. Съоръжението, за което данъкоплатците платиха 60 милиона лева, а днес почти не се използва. Колодрума е съществуващо съоръжение от 30-те години на миналия век. Той се е ползвал като такъв, но след началото на новия век, местният клуб Цар Симеон, заедно с частни инвеститори, решават, че може би ще е добре да се построи закрит колодрум, който да обслужва колоездачния клуб целогодишно. Строителството започва непосредствено преди финансовата криза от 2008. Частният инвеститор, който помага за строителството и се ангажира с финансирането, фалира и съоръжението остава на ниво строеж, груб строеж, дори не е завършено като изцяло покрито. Колоездачното дружество започва да търси спасители. Намира ги през 2011 в лицето на бъдещия кмет на Пловдив Иван Тотев, финансовия министър Симеон Дянков и депутата Менда Стоянова. Всички свързани с управляващата партия ГЕРБ. По първоначални сметки, с изкупуването на земята за около 8 милиона лева и с 12 милиона лева, които да отпусне правителството, би трябвало колодрума да бъде построен изцяло на базата на вече наличните основи. През следващите 4 години обаче сметката за довършване на колодрума нараства 5 пъти. През 2015 данъкоплатците вече са платили за него 60 милиона лева. Това е поредният пример, в който виждаме, че един частен проект се превръща в държавен и с парите на данъкоплатците изведнъж сумата нараства главоломно за изпълването на една цел, която не е ясно доколко е оправдана. Освен писта, залата има над 6000 места. Тя не може да бъде уплътнена със събития. Освен това, има и конструктивна особеност, която ги ограничава. Факт е, че вътре, тъй като е предвидена да бъде по първоначален проект колодрум, има две колони, които ограничават възможностите за изграждане на допълнителни трибуни и зрителното поле се намалява. Проектът е факт, а парите са платени. Изпълнителите не са случайни. Това са фирми, с които семейството на кмета Тотев има бизнес отношения. Това е поредната зала, която поставя въпроса доколко е целесъобразно да се изразходват такива огромни държавни средства за подобни съоръжения. През 2017 Държавната финансова инспекция откри нарушения за близо 8 милиона лева при изграждането на колодрума. Последствия няма.